И така, започваме нашия разговор тук с Захари Белчев, колега от Телеграф, и Кирил Борисов от 24 часа. Тежък криминален случай, казва вътрешния министър. Съгласни ли сте с това определение на ситуацията? Ами, то си е... Това е. Наистина е такъв тежък криминален случай. Това с хора, поне този паробоксьора е от доста години активен като част от тежкия криминален контингент. Иначе бивш съдия по бокс, бивш състезател, но много по-назад във времето. Тук от последните повече от 10 години му е дейността свързана с, както каза и министъра, с рекет и подобни занимания. Кирил? Аз не виждам чак толкова тежък криминален случай. Как звучи паробоксьорът, но да се саморазправя с конкурента, с Сашо полицая. Сбили се пред офиса за бързи кредити. Ескалирало напрежението, извадили пистолета, започнали да гърмят. Но тук няма някаква мистерия. Не е поръчково убийство, както беше за нотариуса, за Алексей Петров. Двама криминални авторитети с типичната за тях лихварска дейност. Имат някакви търкани. Дали заради клиент... Те са на средно ниво, да, криминални авторитети. Да, дали заради клиенти, дали заради разпределение на територии. Може би защото този нови офис е бил открит наскоро, пък това е, нали, територията на паробоксьора, който... Значи той по принцип, този паробоксьора, той се занимава с такава дейност, че контролира останалите такива бързи кредити, заложни къщи във този район, там Модерно предградие, Люлин, западната част на София. И всъщност така, това, което аз успях да проверя, понеже, нали, за да се, имаш легална такава дейност, трябва да не си осъждан. А понеже от този контингент трудно се намират такива лица, те са слатени подставени хора, които се водят официално управител на офис за бързи кредити, а пък паро и момчетата, които са около него, минават и взимат съответните отчисленията. Горе-долу работят на то принцип, както мутрите през 90-те години. Това е един остатък от тогавашните времена. То в момента, кой знае каква ниша в бизнеса няма, всичките такива силоваци, защото това са от ниските и средните нива на годините на прехода, които са останали без препитание, минаха към бързи кредити, заложни къщи и такива истории. В момента се занимават, да, доколкото така знам, че някакви огромни лихви от порядъка на над 100%. В смисъл, взимаш примерно 1000 лева и трябва да върнеш 2. Кирил? Тук и трябва да се постави въпроса за въпросните бързи кредити. Виждаме... Какво имаш предвид? Като законодателна рамка за контрол или нещо друго? Контрол и законодателна рамка. Вие със сигурност сте виждали, особено в малките населени места и в кварталите, крайните на София, какъв е бизнеса. Бързи кредити, игрална зала, аптека, дрехи втора употреба. Излиза от игралната зала, влиза в бързите кредити. И това всъщност са хора, които се възползват от нуждаещите се. Клиентите им са бедни хора. Никой човек, който иска да стегли кредит, има някое имущество, което да заложи, няма да отиде в заложна къща или в кредитната къща на Сашо полицая или на паробоксьора. Това са бедни хора, които после ги стезават, за да се връщат. Бедни хора, хора с... Те даже рекламите си им такива лош от ЦКР, нали, с такава лоша история. Кредит, на които няма как да вземат от някоя банка. И в случая... Нали, криминален инцидент, но всичко е ясно. Отишли да се бият, сдърпали се. От този случай, понеже казвате, на практика това е случая, няма нещо, кой знае какво изненадващо, имам предвид, чисто като да, криминалност на сюжета, да, и ситуацията. Просто този ден не са се разбрали. Много големи криминални авторитети, много ми харесва това определено за криминалните авторитети. Обаче, от този случай може ли да се правят изводи, че нещо с криминогенната ситуация в страната не е окей? И те първо ще наблюдаваме подобни саморазправи, които ще водят до, за съжаление, летален край за хора. Според мен точно в този случай не може да се направи такъв извод. Mm-hmm. Това е инцидент. Инцидент. Но в един такъв случай може да
се възползват политически в последствие. Да говорят по този начин. Тоест, да говорят, може да говорят, може да се случи сега някакъв подобен случай в друг град или, нали, да ги свържат по някакъв начин, че ето на започва тук да ескалира престъпността отново, ставаме нестабилни. Да, за това говоря. Ще го използват. Едва ли някой вече има... Вече не сме в, предполагам и колегата се съгласи, не сме в уния години, когато имаше наистина истинските криминални авторитети, които можеха да контролират нещата. Те са на друго ниво. Това са малко в по-висок диапазон от този подземния свят. Лица, които, така да се каже, перат пари на хора над тях, които са им дали протекция, финансиране, защото, нали, пара боксера няма как да изкара легално пари, които да завърти и да легализира. Но, той има фирма, има и даже собствен информационен сайт. Да. Не е случайно. Имат. За казино се знае, не в София, но не са Прафен Захари, не са от ония мутри в края на 90-те и началото на 2000-та година. От тези са едни други хора, които предполагам след малко ще... Добре, спираме до тук с този сюжет криминален и отиваме към онази комисия, която искат да те я създадоха, но нямат председател все още. По казусите, свързани с Мартин Божанов, спрякор нотариуса и Пепи Еврото. И не само. И не само, да, между другото. Но какво очаквате? Аз нищо не очаквам. Нищо не се случи в 49-я парламент, освен че разбрахме чудовищните неща, които са се случвали в правораздавателната ни система. Това не е малко. През разследванията на колегите от Антикорупционния фонд. Обаче до там някак почна да буксува комисията. Сега продължава. Не малко научихме. Естествено, институционална реакция нямаше. Но поне обществото разбра за какво става въпрос. Сега комисията е сформирана под сложното наименование по принцип за влиянието в съдебната система и нотариуса и Пепи Еврото, което преди го нямаше. Наистина нямат председател. Председателя на Народното събрание ще свиква тая комисия, ако прецени. Може да прецени да не я свика, но тя няма да има време за работа. Както виждаме, отиваме към пресрочни парламентарни избори за пореден път. Юли месец евентуално ще работят. Август и отпускарски сезон, няма да работи парламент. След това почва предизборната кампания. Ако има 2-3 заседания тази комисия, нищо няма да реши. Захари? Значи, до сега предишната комисия действително не свърши нещо. Кой знае какво. Като резултати тази комисия, поне сега ги събраха нотариус и Еврото, защото преди това се отричаха, че всъщност това са две паралелни структури, които се конкурират помежду си, а някога във времето са били заедно, което се знае. Дали това ще го официализират в комисията, ще изяснат нещо. Според мен е по-скоро тази комисия ще има наистина малко заседани. Ако въобще има някакви резултати там, те може би ще бъдат вкарани отново в предизборната битка, която се очаква на есен. Така че не виждам някакъв друг смисъл за създаването и в момента. Ако трябва да набележим с вас две или три неща, които е хубаво да свърши една такава парламентарна комисия, кои са те през вашия професионален опит? Да установим механизмите за влиянието в съдебната система, защото в крайна сметка това е... Всичко започнало с нощи, когато спецполиция... Колеги, благодаря ви. Това е което трови системата. Правораздаването, съда като крайна инстанция в един процес, трябва да бъде независим и да осъжда спрямо закона и вътрешното си убеждение. Ако има хора като нотариус и Пепи Еврото, които търгуват с правосъдие, това е фатално за всяка държава. И не са само нотариус и Пепи Еврото, тоест, има да и други такива. Тоест да се установят хората, имена. Хората, за имена говорим. Също така. И хора имена. Аз говоря за системата за натиск, за конкретни казуси, по които е осъществяван такъв натиск. И за имената на магистратите, които са контактували пряко с тези лица. И да понесат отговорност, защото ние до тук такава не видяхме. Да, тези магистрати всъщност продължават да са си действащи. Даже някой няма и проверки от страна на инспектората.
И всъщност... Трудно ли е да се установят всички имена, питам аз обаче? Ами, не е толкова трудно, ако знаем има желание ядрото да се направи. Със сигурност могат да се установят, защото те са пък тази система. Работят определен брой хора, нали? Това не е някаква частна структура, съда и прокуратурата. Знаят се кои хора, на какви позиции са има, кой какви дела е гледал, какви са били резултатите. Всичко това може да се провери. Със сигурност се знае и тук-таме къде хора като нотариус и еврото са оказвали натиск и имало някакво влияние. Защото сега като ги няма тези двамата, със сигурност са дошли други на тези места. То просто, нали, се освобождава тази ниша, тя се взема от някого. Докато в самата съдебна система продължават да действат хора, които са склонни да се подават на натиск или да приемат някакви подкупи, всякакви неща нерегламентирано, ще има такива като нотариус и еврото. Само може да се появи някой с друг прякор, който ние да разберем след няколко години. Както каза бившия главен прокурор в своето изслушване в комисията в 49-то Народно събрание, всеки втори адвокат се занимава с това. Въпросът е, че има системен проблем. И той не е в нотариуса и в ПЕПИ еврото. Защото те няма да бъдат възможни, ако системата не го позволява. И за съжаление обаче си мисля, че този системен проблем няма да бъде решен и в 50-я български парламент, но... С 50-я със сигурност. Може пък да бъдем опровергани с нашия скептицизъм. И най-вече трябва да разчитаме на прокуратурата, а не на Народното събрание, защото и за нотариуса има разследване, което не е приключило. Да. Той е организирана престъпна група. Та има и други хора освен него. Нищо не сме чули да е приключило. За ПЕПИ еврото вкараха го в съда. Оказа се, че сам е действал. Няма бившата му съпруга, няма един прокурор, бяха обвинили после. Той отпадна. По-скоро може да очакваме еврото да се появи изненадващо. Може с лодка да дойде ли, нали? Са в последно време е модерно да се завръщат. Да се завръщат. Така, че... Да изненадват властите. Може да ни изненада лятото сега с нещо. Благодаря ви, господа, мои колеги, за това, че бяхте тук. Разчитаме на вас при всяка една такава ситуация. В случая говорихме за криминалния сюжет от изминалия ден, но и за тази временна комисия, с която продължават да се занимават депутатите, занимават в кавички, защото освен да сформират, не знам дали нещо друго ще наблюдаваме като действия и резултати. Резултати не видяхме в 49-я парламент, а имаме нужда от още отговори на